Здравейте! Днес ще правя видео с моята приятелка Ива. Така, ще направим една прическа. Сега ще ви обясня, защото не знам как се казва, не съм добър лято специалист. Значи тук сплитаме една плитка, я хващаме и тук и от двете страни сплитаме плитки, ги хващаме и ще стане много хубаво. Какво чакаме? Нека да започваме! Така, сега, първо трябва да срещем хубаво косата там. Но преди това ние сме я разресали. Естествено. Да. Така. След това вземаме ето този кичур и го разделяме на 3 части. Почваме да смитаме плитка. Която боли много. Извинявай. Извинете. Така. Тази плитка ще дойде ето тук. След като сме я сплели, ще я хванем с ластиче. По същия начин ще направим и от другата страна. Тази прическа става много просто и лесно. Подходящо. Много просто и лесно, не просто. Много просто. Така. Да опрем. Съжалявам за скубенето, но... Няма какво да се извиняваш вече. Да, предполагам. Така, сега сплитаме същата плитка и от другата страна. От другата страна. Така. Ох, че не виждам. Чакай, ще сплита така. Следващото видео, което ще направим, пак ще е за някаква прическа, която пак ще правим с Ива. Може и да е нещо друго. Не съм измислила, сега ще измисля след като снимам. Естествено зад мен. Клип. Клип. Ами какво да е? Снимка. Айде. Забелязала ли, че винаги когато дойде да се вдига толкова силен шум, че даже и думичка не може да си каже? Забелязала ли си, когато дойдем толкова шум вдигат родителите, че даже и думичка не можем да си кажем, ако се карат на нас? Ами, това е живота. Вай, тази плитка стана доста по-тънка от другата. Така, сега хващаме и другата плитка. Обърни се назад. Обърни се с гръб към публиката. С гръб, не с страна. Така, как виждате, и хващаме и вързваме или хващате с някаква фиба. Ето фиба. Не, тази фиба не става за нищо. Тази фиба става да си вързваш просто косицата. Косичка. Съжалявам за скубането. Сега не ме изкубиш, но взема ме дразниш. Чакай, че... Понеже прическата малко се развали и сплетах всичко наново, обаче този път с силиконови ластичета сплетах двете плитки и след това ги вързах с обикновен ластик. Сега да видите прическата отблизо. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, натиснете палец нагоре. И се абонирайте за канала. Чао! Без подробности.